На въпроса, ако изборите за евродепутати се провеждат днес, за коя политическа сила бихте гласували? 17,2% от анкетираните заявяват, че биха дали гласа си за коалиция Обединени патриоти. Това показват резултатите от телефонно интервю, проведено от Барометър България сред 848 пълнолетни български граждани в периода 30 октомври – 1 ноември 2018 година. С този си резултат патриотите биха изпреварили с повече от 5 пункта движение за права и свободи. Водещата политическа сила ГЕРБ пък бележи покачване на доверие и изпреварва опозиционната БСП с около 10% от потенциалните гласове. Като цяло проучването на барометър показва, че опозиционните атаки срещу властта втвърдяват подкрепата за управляващите. Нагласите на българските граждани за участие в изборите за Европейски парламент, които предстоят до година, отбелязват лека динамика през последните два месеца, до голяма степен заради вътрешно политически събития. Политически атаки срещу управляващите втвърдяват електората на ГЕРБ и Обединени патриоти. Не е изненадващо, че събитията през септември и октомври влияят на одобрението в работата на българското правителство като цяло, както и на министър-председателя и вице-премиерите, чието рейтинг бележат известен спад. Резултатите са от телефонно интервю, проведено от Барометър България сред 848 пълнолетни български граждани в периода 30 октомври – 1 ноември 2018 година.